Здравейте, зрители на канала Nerdzone. Аз съм Картача и това е поредният епизод на The Battle for Westnod и най-вероятно последния епизод на Heir to the Throne кампанията. Ще видим обаче как ще се развие битката за Westnod. Тук, нали, гледахме град Уелдин, великия град, древния град, града на злото, града на доброто, града на хората. Не съм виждал този град от 17 години, когато не си бил много съзнателен, всъщност преди 17 години, когато... Кво? Когато... всъщност това е Делфадор, той говори. Преди 17 години, когато трябваше да съм в върха на силите си, едва ли не, моята сила ме предаде. И нали, не мога да си простя за грешката, едва ли не. Битката беше дълга и много тежка. Ние бяхме победени, Елдред беше убит, но знаех, че гнева на Ашвир ще бъде гигантски. Много невинни бяха убити и трябваше да спася монархията, трябваше да спася принцовете. И побързах към Уелдин преди стражите на Ашвир да могат да дойдат там и да отнесат тези зли заповеди. Но не успях. Прекалено късно беше. Влязох в камерата и... нали, влязох в покоите на младия принц Конрад, когато един от злодеите точно го убиваше, нали? Всичко беше загубено. Всички наследници бяха убити. Само Ашвир и дъщеря й можеха да претендират за трона. Разбира се, ти си изненадан от това, обаче това е истината. В бързината убих злодеите, които направиха това злодеяние и взех... разбитото тяло на малкия принц и яздих надалеч към далечните земи на елфите. Но по странен късмет елфската леди Парандра по някакъв начин е намерила е човешко дете. Тя не е знаела откъде идва то и нали, само е знаела, че орките са щели да го издат, ако не е била на места й. Това червено косовете с този меч на тази, да кажем, драконова планина, въобще не ми напомня на един герой, но както да е, сега вече зная, след толкова много години, откъде е вдъхновението, може би. Може би до някъде, не е сигурно, че е съвсем. Нали, елфите е... се почувствали, че едва ли не голям късмет има това човешко дете. Може би точно за това те са съгласили на моя план. След като заровихме тялото на малкия принц, ние съгласихме никога да не говорим за това отново и в крайна сметка нарекохме детето си Раче Конрад и то решихме, че то ще стане крал. Въобще ни убих стражите преди те отнесат новините за злодеянието. Никога никой така и не разбра и никой не знае със сигурност до ден днешен, нали, какво се е случило. Надявах се един ден да можете да направим крал Конрад, но сега виждам, че съдбата е направила друг избор. Въпреки това, въпреки цялото зло на Ашвир, Лизар е тази, която трябва да стане на трона. Тя е истинската кралица от дълга кралска линия, която се простира едва ли не още далече-далече от хората,
към хората, които идват от Запада, мореплавателите, всъщност с които ние заедно дойдохме на острова, на Уестнот, в първата кампания на тази игра. Ако искате, може да се върнете, между другото, за да го преиграете. Дори не помня как се казваше краля тогава, толкова давна беше, както да е. И в реалния живот, и в таймлайна на играта, доста, доста отдавна. Сега е, нали, нека да не се моткаме повече. Утрото идва, време е да... време е наследника да вземе трона. Битката за Уестнот. О, Ашвир, колко е зла. Колко е зла. Значи бунтовниците най-после са дошли да ме срещнат. Докато повечето от моята армия се бие с клановете. Гадино, твоята армия усеща смъртта си, докато говорим. Клановете пристигнаха, за да те вдигнат от трона. Предай се, майко. Кръвта на земята е пролята. Имам... Нали, тук съм, за да взема моето си място. Моята собствена дъщеря. Значи е вярно. Такова предателство... нали, управлението ми трябва да го издържи, но то ще го издържи. Колко време мислиш, че хората ще издържат твоето управление? Дай трона на дъщеря си, тя е законовия наследник. Ние дори държим скиптера, за да го докажем. Делфадор, мой стари мъчителю, предателство, мъже, хванете ги, убийте ги, убийте всичките. Трябва да победя Ашвир, Конрад, Делфадор, Лизар и Кален страда оцелят. Разбира се, четирима противникови лидери, изключително малка карта. Тук ще стане яка мелачка. Зверско, мели. Майко. Всъщност... Зверско, мели, ще стане тук. Направо ще се смачкаме. Сър Руга. То е единия опит. Трябваше да убием и другите, но за жалост нямаше как. Сър Руга. Както да е. Така, какво призовавам? Призовавам един Mage of Light, който ще ми е много нужен. Тритона дали ще мога да го докарам до водата, не съм сигурен. Може би ще си струва да пробвам с тритона, със сигурност той ще е доста силна единица. Капитана? И другото ще почна да призовавам слаби единици. Първи Лео, Грифон Райдър, един цял и Лансъри. В началото ще е як Найт, може би. Що не? Я да видим. Олеле. Олеле, какво меле ще стане тази битка. Добре, този имам шанс да го убия. Това ще е жертва, която ще си струва. Ще си струва със сигурност. Айде! Делфадор Великия! Никой не се габарка с Делфадор Великия! Каленц! Смърт! Да бъди смърт! Смърт ще да бъди! Защо те удари у човека? Както да е. Окей. Тритона идва надолу. Ся. Единици първи левел... не, всъщност... Единици първи левел, ето на тука. Тези ще заемат това място първи, за жалост. Този има ли някакъв шанс? Въпросът е къде го позиционирам. Пласирам ли го тука, ще измре. Въпросът е дали си струва да... отсъпардосам този, да разпредушиня бързо армията им. Или... Въпросът е колко точно силни ще са те. Ще докарам ли го тук, той ще умре най-вероятно. Добре, този няма шанс. Един-двама мога да стигнат до тук. Трима, всъщност...
Само тези двамата могат да стигнат, така че той ще го върна за сега. Да видим паладин. Не, архимага има шанс да качи дори. Според мен е по-бавните единици, може би сега е момента да ги извадя. Този дворф. Стилкада. Тежките единици, мага. Единици първи лео изваждам за сега. Просто за да мога да ги кача, ако мога през време на тази битка. Аз така и така ще имам доста дълго, за да призовавам. 10-16 още. Не малко. То трябва да умре. Двама са обаче, за жалост. Fuck, man. Fuck, man. Ашвир доста слава, между другото. Raging Blizzard, не лош магиосник е. Баща и все пак, между другото, беше магиосник и то много силен магиосник. Те са не лоши драгуните. И за жалост са доста близко до това да направят яка поразия. Добре. Три удара. Каленц. Каленц, ето го. Делфата. Интересно. Интересно развитие. Джуджетата. Тия драгуни, между другото, могат да направят голяма мизерия на Делфадор. Mage of Light, Силфията, сега е момента за тежките единици. Смятам, че е време да навлязат битката. Халдиел, разбира се. Халдиел, колко е силен. Грифон Мастера, следващия ход ще призовавам и други силни единици. За сега това е. Дано ми оцелят всички единици, иначе може би ще има принудителен рестарт. Добре, това беше тъжно, но си струваше сякаш. Интересно. Драгуните ме страхуват малко. Някой трябва да се чарже на Ашфир. Ма тя загражда с яко армия. Тъжно. Добре. Много яко армия. Но поприключва вече. За радост. Добре. Не. Този не ми е любим. Цяло за атака. Делфадор за сега. Нека да го върна. Този също. Не. Халдиел. То пък не мога да стигне до тука. Всъщност,
Може. И то точно на правилното място пред мага. Браво, бе. Това не знам как не ми хрумна. Делфата... Много... Тежко застрашен беше Делфата. Както да е. Джудже. Сентинел. Сентинел чемпион. Сега от тия вече има ли някой куки стронг си струва с опит, нали? Най-важното. Dexterous Intelligence. Intelligent. Не мисля, че има кой да наема. Шаманеса задължително. Тие ще ме... Уу, този го забравих. Трябваше да атакувам с него по малкия гняз. Та е този там, който беше. Не е задължено да е същия, но... Браво, бе. Са драгуните дали ще тръгнат да обграждат, не е сигурно. Браво. Задържахме ги доста. Мисля, че имаме шанс тази мисия да я вземем с чиста победа посредством разбиване на изроди. Не съм сигурен. Сложно. Сложно. Да, определено не трябваше да съм толкова смел с Лизар. Сега тази сцена, както виждаме, ще е трудна. Окей. Този фланг дали си струва удържането е въпроса. Може би си струва. Бял мак. Всичко друго, но не и... Всичко друго, но не и да се лиша от демиджа. Хилинга всъщност. Аудиел, това джудже мога оверрън много лошо. Този тритон. Определено тежки единици трябва да призова и този ход. Сентинелите идват на помощ. Чуджета също. И какво се разбрахме? Една шаманеса и един стрелец е тука. Я да видим. Лошо. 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 Както да е, мисля, че мога да изкарам. Белия мак трябва да го... Късно. Четвърти ход, може би ще е разковничето. Грамне ме кифи как... Ми разбиха редиците. Не белия мак, само не белия мак. Съвсем без бял мак не мога остана. Вау. С тритона мога да отида да цапна Ашвиер, между другото. Така. Ланчата.
Да отворим фланга леко. Делфадор трябва го спасето тука така. Лизар. Добре. 7, 9, 8, 5. Два удара. Мамка му. Ся, райдери. Конници. Найтове яко. Магове, разбира се, два. Са най-бавните и не трябваше са най-отзаде, но... Сета, давай. Може би ще трябва рез на хода. Един герой умря. Лошо. Лошо. Много единици. Много единици. Пети ход може би трябва да се наложи да се ресне. Губя яко битката. Не може. Просто не може. Правилно се спомням, че тази битка беше пократителна. Нямате идея как я печелих преди години. Нямате никаква идея как я печелих преди години. Забран въгъла. С герой заврян въгъла.
Трудно ще стане. Тежка битка, тежка битка. Тежка битка. Само Конрад не е мърдал. Конрад трябва да удържи крепостта. Това е най-важното за момента. Добре. Стилка да умря. Американците биха казали ridiculous. Fucking ridiculous. Oh, oh. Добре. Белия маг загина. Ясно. Окей. Okay. Приготвен бях. Гранд Найта загина. Но това, което ще се случи, че сега ще им загърбя единиците ето от тука. Делфадор. Нямаме право да рискуваме с този. Този по-мога да го... Цяло не биваше. Май така. Тритона идва. Става. Супер. Айде. Е, трябваше един да не успее поне. Ся, 34 струва си. Гардсмен яко. Файтър един. Шаманеса. Даже две. За да лекуват ти, приятелю. Конрад е единствения, който не е местил. Уау. Добре. Очакваше се.
Очакваше се. Мамка му. Лошо. Лошо. Те му вкараха всички удари, той вкара само един. Тритоне, имаш изключително важната бойна мисия да вкараш една атака с този. Харесвам го. Последен опит. Всъщност. Последен опит. Ето, това е начинът, по който трябва да изглежда тази работа. Два удара. Нищо. Става. Така, ся. То трябва да умре. Първо място обаче трябва да умре този. Трудно ще стане. Една лапа точно така. Срещу стрелеца ми излиза пълна схема да го стрелям аз. Браво бе. Файтър, гардсмен, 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 грифон, файтър, обаче от другите, Конрад. Браво. Айде. Имаше някой друг с хоп. Така не видях кой беше. Сета. Хо-хо! Ашвир умря. Ашвир, злата кралица, умря. И кой ще бие, както казах, Тритона. Вземи това, вещице. И кой ще бие, Тритона. Предателство! С тази изтерзана картинка. Предателство! Тези злодеи ме убиха. И така, загина Ашвир. Тъмната кралица на Уестнот. А това е любимата ми тема в тази игра. Която вече не е на главното меню, за жалост. Парарара. Спечелихме най-после. Лизар, ти ще бъдеш кралица. Да, но никога няма да забравя какво направи за мен Конрад, Делфадор, Каренс, какво направихте за мен, нали? Толкова много кръв, толкова много смърт. За какво? За една титла. За справедливостта, елски лорде. Бихме се, защото ако не се бяхме били, злото щеше да възтържествува. Но нека мъртвите да почиват. Ние взехме нашата победа. Утре е нов ден, приятели, нека да изградим това кралство наново. Па, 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 па. Па, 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 па. Не, че има смисъл да се сейвам, защото това е края на кампанията. Макар че някой път имал изненади в тия кампании, но не и този път. И така, тъмната кралица и нейното управление
бяха свършили. Лизар, дъщерята на Гарард II и наследник на трона на Уестнот, беше коронована за кралица и носител на скиптера на огъня, който тя ще предава на своите наследници. Нейното управление беше дълго и тя абсолютно компенсира злините на майка си. Делфадор стана съветник на Лизар, напътствайки я за най-важните неща на най-важните държавни дела. Той живя до дълги старини и му беше дадено кралско погребение, едва ли не. Нали, след което той бил погребан в криптата на Уелдин. Каленс се завърна в дома си на север и никога отново не се върна в земите на хората. Конрад стана благородник от корта на Лизар. Той се ожени за Лизар и заедно имаха два сина и една дъщеря. Костите на младия принц Конрад бяха възвърнати от елфите и бяха заровени в кралската крипта на Уелдин, която Конрад посещава, нали, всяка седмица. Край. Една от кампаниите, заради които The Battle for Westnot е The Battle for Westnot, флагмена на играта, наистина, в смисъл основната кампания на играта, тази, която стоеше най-отгоре в стари версии на играта, не и в тази. Имаше доста дълги дискусии в форумите на The Battle for Westnot, дали трябва как да са подредени кампаниите, и в крайна сметка мисля, че стигнаха до правилното решение, не по трудност, не по едва ли не основността ми, по азбучен ред, или ако ти сам решиш да си ги наредиш по ред на реално случване на действията вътре в играта. Според мен това дори трябва да е дефолта, но това е дълга тема. Гледате кредитите, тия хора го заслужават. За жалост аз никога не навлявам в тия кредити, защото прекалено много неща съм фанал под една мишница и се поотказах от преводите. Наистина нямам сили за това и време, но за радост един от старите преводачи, Иван, тръгна отново да се занимава. Пожелавам успех наистина с цяло сърце, и ако някой от вас наистина иска да помогне за превеждането на тая игра, нека да ми пише, ще го свържа с въпрос на Иван. Като цяло играта го заслужава, наистина го заслужава. Смисъл, предполагам, че гледате това разиграване, до тук сте стигнали със сигурност, разбирате, че тая игра си ще... Няма какво да кажа повече. Това беше Heir to the Throne, едно нещо много важно на завършване на кампанията. Ето го. Това. Някой път ще си мина за мен си Делфадорс Memoirs. Е така. На трудно, за да стане сивото. Или просто си пренапиша кода, защото ме дразни, че е кафяво, а като цяло и предишни мисии съм минал на по-ниско ниво на трудност, защото тази я минах със сигурност на по-ниско ниво на трудност. Халдрик беше принцът още така. Защото експерт Лео, не благодаря. Експерт Лео е следващата кампания, доста тежичко. И няма най-вероятно ще мина на... Или пък ще се пробвам на нормал. Сета, както да е, преди бяха всичките златни, сега има трите трудности. В зависимост от това на коя минеш, има различен цвят. Това е по-добрия вариант според мен, но лично мен малко ме дразни. Както да е, ще го реша. Това беше кампанията Heir to the Throne. 13 епизода се получиха, много прекрасна кампания. С различна дължина епизоди, но сета, прекрасна кампания, този е най-краткия, нали, защото е последен. Какво ни предстои след това? Northern Rebirth. Явно ще е за елфи. Този изглежда като елф поне. Хамъра в Турсаган. Ще намира чука на Турсаган, ковача на скиптера на огъня. Саутгард.
Тук е изцяло човешка, доколкото си спомням кампания. Източната инвазия, тази не съм играл. Deadwater, мисля, че бях супер слаб на нея. Кай Крелис. Intermediate Leo, Son of Black Eye и Under the Burning Sun. Двете кампании, които на експерт накрая играта ще ни изтества съвсем. Остават ни още 7, доколко 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, правилно. Съм видял 7 кампании ни остават. 10 сме минали. Доста след средата сме вече, ако се съди по бройка мисии, доколко си спомням. Очаквайте и следващи разиграния, ни финални думи и така. Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесал, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил 2 предложения за вас. Аз бях Картача от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи.